да, това е най-голямата ми изява по телевизията. Благодаря ви. Обещах си да не плача, но... Ето! Благодаря ви, да. Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Деница Стефанова, до мен е Фил и ние играеме. На какво играеме? Ние играваме страшно сериозни игри. Нали виждаш как е тук при нас? Хиляди хора сериозни. Какво се случва обикновено в бекстейджа? В бекстейджа трябва, по принцип, да се заключват хората. Трябва да има един и да ги заключва. Добре, нека не говорим конкретно за тая вечер. По не, принцип... Не, беше тая вечер. Работа ми харесва. Аз страшно се изкефих. Абе, има момент... Ама то това е. Де, за какво даваш 50 лева, както винаги даваш на лайв, за да видиш нещо на живо, нали? Смисъл, аз иначе мога да ти да направя страшно. Ето MP3-ката. Естествено, защото никой няма да си купи диск. Знам, много е. И на мен ми е тежко, споко. Не си купувайте дискове. Забравете за това. Ти си даваш нов албум. Не бе, аз си го издавам, той е да си го пипна. Аз си го издавам за мене, да ми е в джоба, да ми седи между книгите. Подаряваш за рождения дни, да не се чудиш какви подаръци да купуваш. Не, никога па няма да им го подаря. Аре па да не им го подарявам. Е, пати приятелите. Защо? Няма, аз изимам, права си два диска и ще си направи, това е. Аз нямаше предвид, че издаваш два албума, просто ще изпечеш два диска. А, да, някакво такова ще. В смисъл, ще гледам да мина тънко. Естествено, както всички гледаме, спокойно. И аз съм същия, но просто да упринал не пуша, не пия и такива работи. Не, кажи ми сега, този път е малко сериозен въпрос. Чувствува ли се ощетен от журналистически заглавия, интерпретации, от монтаж, от... Алелуя. Това не се свързва с мен. Как така, журналистически заглавия и изобщо как... Да, аз нямам работа с журналисти. Аз имам работа с теб. Нямам. Баба ми между другото прави един много готин кекс и ще ѝ кажа, че време е да ми го направи отново с една жълта глазура. Казва се Агнеса. И е страхотен.